Следващите гости вече са в студиото, но преди да ви ги представя, нека да ви кажа защо са тук. Буквално преди минути завърши селекцията или пък можем да наречем първи етап от един много любопитен и много сериозен, според нас, видеоконкурс "Да опазим морето чисто". Този конкурс е обявен от Асоциацията на българските черноморски общини. Той е част всъщност от един мащабен европейски проект, но ще научим повече от гостите. А днес бяха избрани най-добрите топ 10 видеоклипове, които ще бъдат качени в YouTube и в Facebook, където те ще бъдат отворени за вашия глас, уважаеми зрители. Има и още процедура по този проект, но нека аз да спра до тук и да дам думата на нашите гости. Представям ви ги така, както са се наредили тук до мен. Първия ни гост, Атанас Колев. Вече за мнозина познато лице и не случайно е избран точно за лице на този проект, на тази кампания. До него е Полина Антонова, която е администратор на проекта от Асоциацията на българските черноморски общини. Тодор Тонев от Черноморски енергиен клъстър, член на управителния съвет. Илиян Илиев, председател на Обществения център за опазване на околната среда и устойчиво развитие. Здравейте и добре дошли. Успяхте да дойдете все пак. Първо да започнем, може би, с госпожа Антонова, да каже малко повече, защото аз съвсем малко разказах за този проект. Кога започна, колко са участниците и лесно ли успяхте да откроите, да селектирате топ 10? Здравейте от мене. Проектът е много мащабен европейски проект в партньорство с 14 европейски държави. Видеоконкурсът е много малка част от проекта, но това е една от инициативите всъщност в рамките на проекта, който се казва Мърлиско, морските отпадъци, проблемът с морските отпадъци, обществена информираност и съвместна отговорност. Самото заглавие на проекта ни подсказва, че се опитваме в рамките на този проект да привлечеме колкото се може повече защитници на тема опазване на околната среда. И ние решихме да започнем с младежите, защото считаме, че младото поколение са тези, които трябва да бутат напред обществото към проблемите, свързани с околната среда и начините за решаването им. Видеоконкурсът се организира в България от Асоциация на българските черноморски общини и паралелно в 14 други европейски държави. Като целевата група бяха младежи между 12 и 18 години от всички училища в страната, младежки асоциации и така нататък. Беше доста отворен. Имахме 41 желаещи отбори от цялата страна, но успяхме така да селектираме 19 видеофилмчета, които отговарят на критериите. В рамките на 2 минути децата трябваше да кажат тяхното становище по проблемите, свързани с околната среда и как всъщност те виждат решаването на този проблем. Аз предлагам да видим едно, защото да има време да поговорим с всички участници, да видим едно много кратко, което не е селектирано от вас, а от нашия екип и ще продължим с разговор. Лично нашия екип беше доста впечатлен от това, което видяхме. Надявам се и зрителите. Въпрос към Наско, който е лице на кампанията. Защо, Наско, прие да станеш лице на кампанията? Имаше ли нужда от много убеждаване? И кауза ли е за теб опазването на Черно море, морето, край което си роден? Всъщност не трябваше много, за да бъда убеден, защото това е една изключителна кауза, зад която аз твърдо стоя и ще направя всичко възможно, за да я подкрепя, защото е нещо изключително важно за нас като хора и като общество, според мен, да
да си пазим природата около нас и естествено морето, заварници и така нататък. Така че мисля, че е много важно това и нямаше нужда да ме убеждават. Въпрос към трима ви. С какви впечатления сте след като видяхте всички тези 2-минутни видеопредставения? Какви са участниците? Успяхте ли да разберете хората, които стоят за тях? Мисленето им? Аз съм много въодушевен от филмчета, които видях. Все пак това са автори до 18 години. Това са ученици, деца, които направиха наистина нещо впечатляващо за нас. Искам да кажа, че журито беше наистина безпристрастно и направихме всичко възможно, за да оценим възможно най-добрите 10 филма и да призова зрителите да изгледат тези филми и да изберем наистина едно най-добрия филм от България, който ще бъде и участник вече на международно ниво. Да, всъщност топ 10, които утре ще бъдат качени вече на в YouTube и в Facebook, нали така? Да, проектът има интернет страница в Facebook, Мърлиско България. Всеки, който има желание да изгледа тези 10 филмчета, ще бъдат качени, подбрани от нас съответно, ще бъдат качени там и достъпни за обществен вод до 20 март. След това журито ще се събереме наново и ще вземем в предвид обществения вод в нашата окончателна класация за първо, второ и трето място. За които има сериозни и финансови награди. Но искам да попитам Илян, който така или иначе се занимава само с опазване на околната среда. След този конкурс и след това, което успя да видиш, Иляне, как да кажем, оптимист ли си за това, че младите хора са спечелени за каузата екология? Вижте, най-ценното в самия конкурс е участието на децата. Олимпийския принцип. Да, защото по време на участието, значи ако вземем, че са заявили 40 човека, ако вземем това, че 16 филма са стигнали до селекция, за тях стоят екипи от 4-5 и повече деца. Без значение какво е качеството на филмите. Тези деца нещо трябва да прочитат, да вникнат в материята, да построят някаква концепция на своя филм. Така логически. И всичко това в тях аз съм сигурен, че ще остане трайна следа, като знания. И това е една много подходяща форма за младите хора да не само да получават знания, а да получат отношение към околната среда. И те да изразят своето. И те да изразят. Да. Така че за мен като участник в журито най-ценно беше именно това, че тези хора са участвали в процеса, че са положили някакъв труд. На второ място вече идват качеството на филмчета. Разбира се, вижда се, че някои са наистина много аматьорски направени. Вижда се в други филмчета, някой им е помогнал на децата. Да го изградят. Но факт е, че всички са участвали с желание в темата. Наско, като възрастовата група, която е участник, да го попитам, Наско, дали твоите съученици, приятели се замислят над това какво правят, за да спасят, за да запазят, ако не спасат поне природата? В смисъл на плажа, оставате ли след себе си чисто впечатленията ти от... Има хора, които се замислят, има и много обаче, които не се замислят. Просто не им прави впечатление. Но това е целта на тази кампания, да ги накараме да се замислят и мисля, че ще успеем. И аз видях изключителни, много хубави идеи. Бях много приятно изненадан. Имаше супер идеи, много проявена креативност и много положено старание, което говори за това, че всъщност им пука, интересуват се от това. Полагат старание и мисля, че ще успеем да накараме повече хора да се замислят за това. А всъщност не е много трудно да го осъществя, защото всеки от вас борави с телефон, може да заснема видео. Всъщност въпросът е наистина да бъде провокиран и да го изгради. Така че задачата не е кой знае колко сложна, въпросът е наистина да проявиш творчество. Госпожо Антонова, да ви попитам и да кажем все пак и за наградите, които са важна част в конкурса. Наградата за първо място е 1000 лева за отбора победител. Освен всичко друго и една така, аз казвам екскурзия до Германия, до град Бремен, но в рамките на тази екскурзия, която ще организираме за децата и ще поемем абсолютно всички техни разходи, всъщност те отиват да се представят на едно европейско ниво.
официално ще бъдат прожектирани всички 14 победители видеофилмчета на национално ниво. Които ще се състезават ли помежду си или няма да има състезатели? Няма да се състезават помежду си. По-скоро ще се направи една компилация от 14 видеофилмчета, която ще бъде общо достъпна за всички на европейско ниво. И лично за себе си аз съм много горда, ако излъчаме наистина един много достоен победител, че той, името България ще се споменава в тази компилация. Всъщност нашите младежи са проявили инициатива и успяхме и ние да направим един много добър конкурс. И аз лично за себе си съм много впечатлена от всички видеофилмчета. Наистина имах възможност да гледам видеофилмчета и на нашите партньори европейски. Ние им отстъпваме, нали? Ние им отстъпваме по никакъв начин, но особено по креативност нашите филмчета са много, много различни и много интересни като идея и като оригиналност, според мен. Децата просто наистина са се развили. Добре, дори да не се повтори, да речем, или да не продължи този проект, има ли възможност по някакъв начин да се стимулира този тип мислене и така провокация и в бъдеще? Тоест някакъв местен конкурс да изградим и то с участието на асоциацията. Това е нашата мисия като цяло. Ние обединяваме 21 общини членки и ежегодно правиме подобни кампании, но така мащабно на национално нивото сега не бяхме се развихрели. Дава ли ви кураж този конкурс? Разбира се, че ни дава кураж. Да, разбира се, ние просто искаме ежегодно да правиме такава инициатива, но и Наско каза, не е важно да се прави инициативата, важното е просто хората да не замърсяват, за да няма нужда от тези инициативи. И искаме безспорно е така, но ни е нужно време и много възпитание и много работа, като че ли. Много е трудно да променим вече старото поколение и техния начин на мислене. Затова ние, нашия екип, залагаме на младото поколение. Ами, тъй като залагаме на лицето на кампанията, редно е да дадем думата, за да завърши обобщи разговора на Наско, да призове, може би, младите хора какво да направят, как да го направят, макар че те са го проиграли много пъти, защото стоят дори повече пред компютъра, отколкото е необходимо. Аз бих им казал просто да се замислят и да започнат да обръщат внимание на малките неща около себе си. Можеш и да рапираш, дори ако искаш, с поканата. Добре, това беше само една вметка. Просто наистина да се замислят и да обръщат внимание на това, което се случва около тях, и да се опитват, не им коства нищо да си изхвърлят обелката от банана в кошчето вместо на земята. И билетчето от автобуса също, да, а не на също. земята. Просто това е за ваше добро, смисъл, за доброто на всички, за да се чувстваме ние по-добре. Така че просто се замислете наистина. Добре, от утре започва същинското състезание, да го наречем, чрез гласовете на тези, които ще отворят. Още веднъж, може би да кажем страницата, госпожо Антонова. Страницата във Фейсбук е Мърлиско България. Мърлиско България. Мисля, че да, може лесно да се намери. В YouTube ще създам специален канал, в който ще бъдат качени всички топ 10 видеофилмчета със същото заглавие Мърлиско България, за да бъде доста по-лесно. Ами успеха на участниците. Топ 10 ще бъдат на лице от утре, така че не се изисква много усилия. Сега продължаваме нататък. Благодаря, успех на кампанията. В нейния край надявам се да се видим отново и да поканим победителите.